И здравейте, здравейте, хора, и добре дошли в Кърсев Плей. Това е PUBG. Персонал Батлграунд Мобайл. И отново ще се мъчим да ставаме първи. Мизонът по месенджер. От сме толкова си изостанали, че ползваме месенджер. Няма проблеми. Важно е победа! И пак победа! И ще да ми звънни още. Оооо! То хора има! Та но намерим пушки, Бошко. Ще тук последния път, като паднаха и хора, нямаше пушки. Играй сега, че плат не му им дигна днеска. Бре, те спалят сега си намеряха пушки, брат. Аз кросбол си намерях. Не ми дой, ряш му края с паската. Не, не сте познали. Те този път не сте познали. Ах! Много лошо място бях. Пушка не трябва. Ай, този маняк да дойде. И той какво ще се случи с него? Виж паската какво прави. Охо, ела сега, маняк. Уу, браво е, Бошко. Трябва ми нещо за хелване. Два редбула. Това работа няма ми свършат. Бошко отвънка прибяга един. Аз се чуди ти, Бошко, що не говорим, защото му бъгна компа. Не компа, не, той има телефон. Той играе телефон, аз играя по компютър. Ещо са багяса. Упре го е, Бошко, упре го, че да говорим поне. Аз по 4 сколп съм. По 4 сколп съм на... Кой ма стреля? Дигни ма! Ей, аз нямам с кода са хелна ся. Мали... Няма проблем. Бегай! Той мръсно EMP. Ей, где паднах ми пак на то си умрял затвор, бе? Вест, първи левел. Е, то сманяк. Как има DP, аз нямам DP. О, видяхте ли го? Айде вкъщи! Ай, ще ви се не види и на двамата. Цяла игра с помпа играе. Или кой яко да играеш с помпа? То си има ли бандашки? Ня. Бошко! Не ти идеш късмет да ме чуеш. Не, ти ме чуваш, но не може ми отговориш. Той е проблем. И то сманях как се е качил чак тука, не го знам.
човек има до мене. Трети левел кашчето. Е, този пенкилър колко ще накихи у нея? Горе фърлях UMP. Знам, че ме чуваш, ама... Да знаеш, горе има UMP. Ако ти трябва, защото аз ще играя пак DP. Стрелба чувам. Бошко, тебе ли стрелят? Ай, тихшки, като стрелят, ма ще ми кажеш да, мене стрелят. Не, ти ще го кажеш, аз няма да чуя. Да, отвънкай. Чу. Ето го. Да, има работи за UMP. Бошко, звъни ми от месенджера. Чакай, аз ще звъня. Ало! Ей, чуко, пак ма, защо звъни сега, бе? Той няма никой, аз та пазвам. Не бой се. Тук има калашник, ако искаш, ама не, нямам патрони да ти дам. Я пак ма да ти съм. Иди. Хубаво. Искаш ли по 4, по 4 ли? А не. Давай, чатка. Човек, убивай ги с последния спад. Ела, тук ще ти дропна неща, които на мен не ми трябват. Ето ти скоп. Добре, това ще изпълни да стреляме надалеч. Имаш ли Red Bull нещо? Какво ти трябва, бандаж? Ба, дай адреналина, ще ми свърши работа. Ей, чакай, че забравих да отворя. Пазима малко. Идвам! Да. Добре, няма проблем. Трябва да намерим кола. Колко кило имаш, бе? Давай. Колко? Бе, аз имам 4. Там има мотор. А, тук има кола. Ела, ела. Брат, ли, аз отрепах един с помпата. Не, мен ще да ме убий, ще умру си, брат. А, той е по-лошо. И от при мен има кола, джипка. Брат, свърши ми с кода, се хелвам. Пия два Red Bull, брат, ли, и тръгвам да го търса хората, дед ме стрелят. По-хубаво. А, ще има склада, ще го фанем. Трябва в този склад да намерим бензин за джипката. Човек! Нок-нок. Чай да го сгаза, чай да го сгаза. Добре, не можах да го сгаза. Има ли нещо? От моите патрони има ли? Има, да. Има, аз ги взех. Внимай, може да е мощи. Ей, тук има DP, да. Той даже не е един пълнител, на ти 50. Ела, бе. Ей, тук има още 30. Вземи ги. Ама вече и другите си ги взимам. Долу под мене имаше 30. Взели ги? Къде? Не, не, долу.
Има, има. Тук има втори левел каска, ако искаш. Айде баш, че има, ела. Не, ей, там са, да. Бошко, човек. Не. Не можах да видя какво има. А, нищо няма. Още идем. Докарай колата, докарай колата. Има от нашите патрони. Е, 7 кила, бе! Та си игра... Колко че я снимам? Не, от една игра няма как да те кача. Зависи на колко точки си. Аз сега съм на минус 14 от миналата, значи съм на... И мене няма кача. Ей, джипката горило няма. Тя да не изкара до тука пък. Ей, там ще я да кая без да я удара. Там има бъги. Чувам до бъгито и се връщам из бъгито. Ей, пак си взех демич. Е, пак ли да го вкарам вътре? Ей, то спочва да пром да го кача на втория етаж. А, той не може да мине от тук. А, мина, мина. А, искам да видиш где ще паркирам бъгито. Искам да видиш где е паркирано бъгито. Излез. Добре, иди долу на първия етаж, ще се поогледай. Ти няма го намериш дори къде. Добре, ай намерил. Не, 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 не трябва, той има, трябва да има газ. Ти искам да го намериш първо. Да. Не можеш го намери. Да, да, вътре. Чекам. Ама не го стреля, че с него ще се връщам. Тогава ти ще бягаш до джипката. Иде ще фърли тази пратка. Не, фърля, бягай за джипа. О, че пратката до нас. Аз сега чувам за него. Пратката не е много до нас, дяма. Не, е там. Дето отива вас. О, че докато дойде, сейчас мой пи един редко.
Двамата е временно, моля го заради мен. Аз ми може и да му ама аз горе у ню ми трябва. Той... Айде, че пратката падна, бе. Кажи къде го заредиш. Човек! От много страни стрелят. Да. Трябва да се върнем до училището. Вземи колата. Вземи, ще ги разсееш, братле. Вземи колата. И ала тук, където чувам аз. Е, оттам настреляха. Ето го. Виждам ги. Те, единия го нокнах. Трябва да има още един. Добре, къде са? Ами един е на 130. Ма не знам. Не, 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 просто бягаше. Чувам да го убия и да го лутна. Явно, че на пратката няма ходи. Има трети левел каска, лази ми. Да, и нищо друго. Ей, вече като вида да се засилваш към мен, е лошо места. Къде тръгна, бе? Аз щях да го ти кажа до сега, ако има. Ей, един снайпер не съм намерял цялата. Охо, Бошко, аз чувам към зоната. Чакай, ла. Аз ще взема ли? Ей, бе. Добре, зато и дай аз да карам. Нали имаш газ, сега като спрай тук горе на хълма ще заредиш джипката. Туч марийке. Видиш ли хора? Той една врата отворена няма, само ще ти кажа. Мога слезем да лутнем, ако искаш, ама аз нямам какво да лутвам, само един вес, втори левел метра, и той е трети. Ей, сега ще фанем пратката. Върда фанем, и на мене, върда фанем, аз съм с първи левел човек. Върда фанем пратката. Или да я спектейтвам, чай да видим где ще я фърли, ще решим какво ще правя. Ей, то с... Добре, дай ще им да я спектейтвам малко. Не, не, аз нямам такъв скоп. Ой, далеч. Е, от тези скъщи ще идем. А тези скъщи, знаеш, че до тях не може да идем. За сега никой не съм намерил. В момента качвам стъпала, Бошко. Ей, таман се зарадваш, че вест се намере. Къде е пратката? Бошко, пратката е изчезна. Ага, видях я. Ей, ние виждаме. Ма не я виждам. Що е, дай с тим? Те по моста ще отчуват. Добре. Гледай за хора. Давай, човек, гледам, ти съм бухува 36-та фаз зона бил го. Каква е зоната? Идеално. Познай, нямам вест. Човек.
Нокнат. Ей, къде пратката във водата мръсна? Къде мръсно я пуснал? Гледай за хора, ти казах. Как се потапяше човек тук? Да, има един убит, дед го нокнах. Тъй, има мави ем. Е, играта трябва да е наша. Где го убива? Нямам, аз бях с първи. И той няма как да ти го взема. И ми сега ще видя и този дед го убихме дали има. Идвам при тебе. Ей, да не има малко патрони, брат, че нямам. Ами този има... няма. Има скар. Имам 10 кила, бе, аз сега забелязах. Бошко, ела към... ма тя зоната към тебе ли? Не, зоната е нататък. Докарай джипката. Докарай джипката насам. Ти ли стреляш? Идвам. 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 Нокна ли го? А, има ли още? Има още, да. Ей, човек във водата, бе! Аз ще го убия. Ей, как ми го кесна! Добре, докарай буса, ти казах. Добре, докарай нещо, дет се движи на колела. Оп! Чакай. Да убие един. Те, айде. То не ни трябва кола. Абе, някой пиша. Аре бе, не са ли къче? Я чакай само да направя нещо. Да си изкарам пушката, да не ги стрелям с снайпера. Чай изкаря са мини къщички. Ей те са. Те малко. Сега ще видим диши и зоната. Оп, хора, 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 спирам. Ей. Качвай са, качвай са, качвай са, качвай са, качвай. И как го нокна, брат, не знам. Аз с АВМ го уцелих, не го убих. Не... давай, дай аз закарам. Добре, качи се горе на хълма. Ама, давай, давай. Браво, бе! Добре, бе, давай, карай. Карай сега, спри тука, спри тука, спри тука. Браво е, баш до пратката. Добре, иди я лутни. И ти бе нашата паза, бе. Те се стрелят от другата страна. Иди я лутни. Нали нямаш вест? Добре, идвам. Няма да умреш, няма хора. Вземай го, аз съм съвем.
Оп, човек. Оху, той ме удали, джо. Оп, нокнат. Бе, глава му убие, не умира. 12 кило, мамо. Хева, не искам да гледаш как се играе тъс игра. Да бе, да, видях. Би хучо го уби, аз обикалях на АВМ. Ама аз не стрелям никога като се наблизко с АВМ, защото съм неточен. Пи пейкилър и Red Bull и да обикалям. Чай спързаре дай двете пушки. Да, много слаби играчи не пусната с игра. Да, на нас ли ми се струват слаби, нали? Те на мене всичките ми се струват слаби, ако става въпрос, брат. Лева, не се оплаква. Аз знаеш ли тогава не съм играл на телефон? Аз вече съм се отнал, да, ама то добре, че не ми лаги, ако не лагиш, знаеш ли ще да... Май... А, не. Мисля, че го видях, ама не и той. Трима човека търсим. Знаеш къде ще са? Е, видиш ли у нас барака е там? Оп, излезе един от бараката. Ах, пропуснах да. Тъй. Оп, още един. Их пропуснал. Дим, вътре се да че... Ти лут ли се да ти кажа къде да ми вземеш кила? Ай, е, остай ме да направи 15, брат, моля ти са, остай ми го. Точно зато и ти казвам, остай ми да си направи 15 килата си, бра. Само да не умре от зона го пак. Кой знае де чака. Ей, сега ще го намираш, ще го убиеш, ще стане много тъп. Ще ми стане на мене двойно по-тъп, отколкото на тебе. Аз да ти кажа. Чувам го. Айде! 15 кила! Дами и господа! Лунар, лунар, чикандинар!